Чухте ли вече за поредицата детски книги "Готови за живота"? Тя се състои от кратки, богато илюстрирани истории за важните неща от живота, като семейството, подкрепата и приятелството, силата на думите, взаимоотношенията с другите, освобождаването на силни и неприятни емоции, за грешките, постиженията и израстването. Всяка история от поредицата е посветена на конкретно предизвикателство в живота на българските деца. Доказано е, че децата учат нови неща най-добре, когато се обвържат емоционално с преживяванията на героите от интересна история, която чуят или прочетат. Като новото знание е важно да бъде представено в подходящата детска възраст. Една подходяща история по тема, която истински вълнува детето, може да му повлияе и подпомогне емоционалното и психологическото му благополучие. Да не забравяме, че смислените истории провокират и смислени дискусии и най-вече споделяне по трудни или чувствителни теми. Героите в историите от поредицата "Готови за живота" са на възраст между 6 и 12 години и имат преживявания, които всяко българско дете вече е имало или е било свидетел на подобна ситуация. Преживяванията на главните герои са им толкова близки, че те лесно се отъждествяват с тях и се получават от техният опит. Всяка история съдържа нещо практично. Нещо, което детето може веднага, още след прочитането й, да приложи в своето ежедневие. Или, когато се породи сходна ситуация, то да е по-готово, да я разреши по добър начин за себе си, но и за другите. Посланията в детските истории от поредицата "Готови за живота" са ясни и разбираеми. Написани от български автор, родител, с опит в българската образователна система, тези детски книги са онези безценни помощници на родители и учители, от които всички имаме нужда. Комплектът 6 детски книги в едно съдържа: "Везната на доброто" – една история, която учи децата как да търсят и откриват доброто в деня си. "Пръстенът на рода" – една история за силата и подкрепата на рода. "Невидимият" – една история за приятелство, съпричастност и подкрепа. "За сега" – една история за грешките, постиженията и израстването. "Силата на думите" – един непредвиден урок за необмислените коментари, личното мнение и истината. И "Маската на гнева" – една история за гнева, подкрепата и приятелството. Приятно четене!